Как се чувствате в клубът на богатите? Чувствате ли се богати или се чувствате още по-бедни, още по-притиснати до стената, буквално? Защото това е едно изнудване. Тези заплати в евро, 620 евро, цели 620 евро бруто в повечето случаи, като махнете удръжките, които работодателите от тази година с приемане на еврото, натрисане на еврото, тихомълком започнаха да не изплащат осигуровките за пенсии, здравни и така нататък. Да не изплащат, подчертавам, и ги включват в този общ гавраджийски пакет, наречен заплата, 620 евро бруто. След това чисто ще вземете някъде около 480, 70, 500 евро, ако хванете пак. Деца вика, колкото толкова. Ама айде стига вече с този лозунг, колкото толкова. 5 века сме били под турско робство. Цели 5 века. Защо? Защото е имало винаги българи, които са си казвали: по-добре да си преклоня главата, вместо да ми я отсекат. В книгата на Волен Сидеров, Планът Сидеров, тяхната идеологическа управленска програма над 100 страници, издадена още през 2014 година, пише, че българинът не се бори за своите доходи. И това е факт. Това е абсолютен факт. В днешно време, 2026, значи това е писано 2014, днес сме 2026 година. Нищо не се е променило в поведението на българина. Освен, че е изумен как може толкова ниски заплати. 600 евро. Ами, не може ли някакси 700, 850 с клизма, 900? Ами не може, казват работодателите. Вие луди ли сте? Ама това са цели 1600 лева. Това са 2000 лева. Вие искате как да ви дадем 1000 евро? Това щеше наистина да е смешно, ако не е трагично и ако не засягаше нашето оцеляване пряко, а то го засяга. Мои познати, които ходят по интервюта за работа, ми споделят, че масово в момента на интервюта за работа се казва заплатата в лева. Тоест, ако е 600 лева, евро, ще ти кажат 1200 лева даваме. Ако е 700, даваме 1400 лева. Ако е 800 евро, казват 1600 лева. Ама то и бонуси може да има. Зависи колко сте старателни. Зависи от много неща. А то не зависи от нищо. Това са пълни лъжи. Дори самият подход да казваш заплатата в лева, при положение, че вече сме април 26 година, 2026, това е абсурд и цинизъм. По-скоро цинизъм, защото не може, отивайки на интервю за работа, да ти казват заплатата ти ще бъде 1600 лева. Така звучи много като цифри. Обаче ние сме вече в лева, драги, неуважаеми мишкарски работодатели, онези от вас, които се правят на луди зорлен. И пак ние сме си виновни, народът. Ние сме виновни за всичко. И за политиците, и за нашето търпение, и за търпението в момента. Затова започнах клипът с 5 века сме били под турско робство и сега колко века още ще бъдем с минимална, най-ниска минимална работна заплата в целия Европейски съюз.
Но какво да правим? Гладен стои ли се? Сметките чакат, тока, водата, кредитите. Ами защо вземахте кредити? Бързахте да вземате кредити, като знаете какво е положението на държавата, като знаете какви престъпници долни мутри я управляват. Тези кредити, чия собственост са? Те са на част от тази олигархия, политическа част на олигархия, която не цели да ви подобри живота. Те не ви дават тези кредити, за да си купите апартамент, да работите, да кажем, 10 години, да го изплатите и да заживеете щастливо в своят нов дом. Не. Не, не и не. Те ви дават тези кредити, за да ви заробят още повече, за да ви намалят в еврозаплатите, да ви кажат толкова. Ние сме европейци, вече в еврозоната, в Шенген, в клубът на богатите в кавички, обаче заплатите са тема табу. Там не може да се говори за повече. Не може да искате повече и като не искате да работите, така ли? Министъра, бившия вече, слава Богу, министър на труда и социалната политика от ГЕРБ, е разписал разрешение за внос на работна ръка от чужбина. Узбекистанци, пакистанци и всякакви други хора, които аз не ги упреквам, че са тръгнали към други държави, защото нима нас не ни очаква сега точно това. Някои казват, да бягаш не си е работа. Даде, ама колко години още ще трябва да си изхабим от живота, за да чакаме да се вдигнат доходите, и кога ще се вдигнат те е по-важният въпрос. Кога? Сега няма да бъде тази година със сигурност, защото сега, виждате, няма правителство редовно, служебно, опасност от война, която пак ГЕРБ ни натресе. Има много по-други сериозни и важни неща. Инфлация, мега инфлация, поскъпване на горивата. Всичкото това изведнъж ни се стовари на главите като мълния. Но аз го очаквах и всички трезво мислещи хора го очакваха, след като въведем чужда парична единица и от тук нататък ние вече сме абсолютно подчинени към Световната банка, към Европейският съюз. Ние вече сме роби. Но какво можем и какво не можем да направим относно доходите в България? Аз не вярвам, че точно сега и до края на тази година доходите ще се увеличат, и то не толкова, колкото са ни жизнено необходими да се увеличат, за да оцеляваме. Не може всички цени вече да са с 30-40% увеличени и да ти казват, ама чакай, това не е нищо. Очаква ви още по-голямо увеличение. До сега, където ви стягахме и тук на връвта, сега ще я стегнем хубаво, съвсем да не може да си поемете въздух, защото сте европейци. Защото има войни, това оправдание е най-приемливото за българските политици. Защото има война. И с това се изчерпва отговорът на въпросите защо живееме бедно и мизерно, а пък уж сме европейци. Вече сме в клуба на богатите, в еврозоната, в Шенген. Всичко това вече го има, но ние не го виждаме и не го усещаме като стандарт на живот. Какво можем да направим относно заплатите? Ако сме единни, а пък ние не сме единни българите, или поне не толкова упорито единни. Тези, които са добре, макар че и тяхната заплата сега, който е взимал 1500 лева, сега ще взима 650-700 евро, 750, а който е взимал 2000 лева, сега ще взима 1000 евро.
И въпреки това ще си мълчи и ще си трае, защото ще си казва: да, по-малко ми е сега в евро заплатата, не ми харесва, ама по-добре съм от другите. Българинът вечно гледа поединично за себе си. Той да бъде по-добре, а другият до него да бъде по-зле. И с това се свършва цялата философия на българина за оцеляване. Не казвам стойностен живот. Оцеляване. Все си пропускам главната мисъл. Отклонявам се, но то толкова много неща и все лоши за българския народ. Как да се спреш точно една мисъл? Ако бъдем единни, ако бъдем непреклонни в своето отстояване на правата си, на интервюта за работа, когато ви кажат: ами заплатата е 1200 лева, 1400 лева, вие трябва да кажете: чакайте малко бе, той лева си замина, няма го вече. Защо казвате заплатата в лева? Колко ще получавам на месец в евро? Нето, чисто. Това ме интересува. И като ви кажат 600 евро, 700 евро, 750, ама то ще има и ваучери, които ще бъдат 100 евро, и с това се заключва кръгът на обяснение. Към вас. В този момент вие трябва да станете и да си тръгнете, колкото и да имате нужда от работа, от пари. Това не важи естествено за хората с малки деца, с бебета, самотни майки, за хора, които живеят сами и на квартира. Но точно пък тези хора, които живеят сами на квартира, как ще се справят те с такива заплати от 600 евро, като месечният им наем на квартирата ще бъде само 200-300 евро, ако не и много повече, защото виждате цените колко всекидневно, малко по малко и стига до космоса. Разбирам майките с деца, защото те са майки и те са длъжни да направят невъзможното, за да нахранят детето си, да го изхранят, да порасне, да го изучат. Но всеки друг, особено един мъж, дали той ще е сам с приятелка, да не говорим ако бъде баща, с заплати от 600, 700, 800 евро, които смятате да давате. Как я мислите тази работа? Когато хората работят и не могат да оцеляват, т.е. трябва да избираш вече дали да си платиш наемът или тока, или да ядеш. Разбирате ли какво вече е реално след натрисане от ГЕРБ, СДС, ДПС на еврото в България, да избираш едно или две неща с една заплата? Докато помните уния хубави години, 2005, 2006, 2007, 2008, още преди ГЕРБ да вземат властта, преди да монополизират провинциалните градове, които не са София, Варна и Пловдив, и да ги превърнат в свои търговски полета, и заедно с работодателите и търговци, други разни, да съставят картели, да определят таван на заплати и без таван за цени на стоки. Било пазарна икономика. Хайде, моля ви са, пазарна икономика ли? Защо в другите големи държави един голям чипс, примерно ти е евро и нещо, едно мляко ти е под 1 евро, перилни препарати, други пособия за бита и оцеляването са евро и нещо, паста за зъби и така нататък. Да не говорим за хранителните стоки, кашкавали, меса, хляб и така нататък. Защо там е 4-5 пъти по-евтино от България? При положение, че ние взимаме 4-5 пъти по-ниски заплати и сега вече като европейци в клубът на богатите. Отказ
отказ и отказ от заплати от сорта на 600, 700, 800 евро. Евентуално някакъв компромис може да правят хората, търсещи работа, чисто 900-1000 евро, въпреки че това са много малко пари наистина реално. Но колкото където се вика да ти стигнат за хляб, за храна, да си плати сметките, без да заделяш 900-1000 евро само за това. Ако искаме да живееме европейски живот, нормален, подчертавам, за онези бурсуци, работодатели, които казват: много искате над 1000 евро, това са към 2000 лева, откъде да ви ги взема да ви ги дам, и ние сме притиснати. Притиснати ли? Чудесно си се чувствате в своите картелчета. Не всички, разбира се. Има тук-там едва шава малкия български бизнес, но той вече шава и всеки един момент ще спре да мърда. Благодарение отново на същите тези бокуци, които сега много им знаят устите и претендират отново да вземат властта. Знаете ги кои са.